de monitoring de tal de vechi, de tal sreșta. И дойдох, като се срещам с теб, да чуем Твоето Слово, в което има дух и живот, да помолим да бъдеш милостив към вас, да ни простиш греховете, които и през тази седмица извършихме, всеки ден вършим, всеки ден съгрешаваме и в умовете си, и в думите си, и в поведението си, бъди милостив, защото ние сме човеци немощни, а ти си всемогъщ, много жалостив и много милостив Бог. Ти знаеш всяка душа, която прекрачи прага на това събрание, какви проблеми има. И затова те молим да действаш чрез духа си, да бъдат разкривани, изобличавани хитрите намерения на лукавия, който е човекоубиец и нанася поражения върху душите и телата на хората. И обикаляше Галилея, обикаляше Юдея и освобождаваше насилваните от дявола. Ние те молим и за тези преврати, които не присъстват, но тук ще бъдат донесени тесни дрехи, бележки за тях да се молиме, да погледнеш милостиво, да ги приемеш като писмени молби и понеже ръката ти не се е съкратила да изцерява и да прощава, да простреш могъща си ръка там, където са по домовете, там, където са в света или някъде далеч от тук, по чужбина ти, да ги помилваш, да ги спасиш, да ги опазиш, да им помагаш. Господи, молим те да благословиш Словото си и да дадеш мир и благодат в това събрание. Но ти си поставил условие да има мир, за да има благодат, да се смирим. И затова отстранявай всяка гордост и високомерие между нас. Помогни, Господи, всички ние да се смиряваме, за да получим Твоята благодат. Затова те молим и подари ни благодат за говорене, благодат за молитва, благодат за отричане, благодат за изповед, благодат за слушане, благодат за хваление. Слава да бъде името ти, поклонна святото ти име, свята Троица, един Бог, от три лица, Отец и Святия Дух. Амин. Амин. Сърце не дей търгува, Христос е Твой баща. Сълзи да се лея, не дей, не дей оттам. Никога не забравя, Той своите. Yeah.
Скопнеш дълбоки пламен на надежда.
Целый Божий, Бога не
Трета глава, според Евангелието от Матея. Тогава Исус заговори на народа и на учениците си и рече: на Мойсеевото седалище седнаха книжници и фарисейки. Затова всичко, що ви говоря да пазите, пазете и вършете, а според делата им не постъпайте, защото те говорят, а не вършат. Вързват бремена тежки и мъчни заносени, ги турят върху плещите на човеците, а сами не искат с пръст да ги помъднат. Всичките си работи вършат, за да ги видят човеците, разширяват своите хранилища и правят големи полите на дрехи. Обичат първо място по гущавките и предни седалища в синагогите. И поздрави по тържищите и да им от тържищата да им казват човеците: Учителю, Учителю! А ви не дейте да се нарича учители, защото един е ваш учител Христос, а вие всички сте братя. И никого на земята не дейте да нарича свой отец, защото един е вашият отец, който е на небесата. И наставници не дейте да се нарича, защото един е вашият наставник Христос. Но по-големият между вас да ви бъде слуга, защото който превъзнесе себе си, ще бъде унизен, а който се смири, ще бъде издигнат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето затваряте царството небесно пред човеците, защото нито вие влизате, нито влизащите пускате да влязат. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето изпоящате домовете на вдовиците и лицемерно дълго се молите, за това ще получите по-голямо осъждение. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето обикаляте море и суша, за да добиете един последовател, и кога получите това, правите го син на гената, ваш по-достоен от вас. Горко вам, водачи слепи, които казвате, ако някой се закълне в храма, не е нищо, но ако някой се закълне в златото на храма, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина стои по-горе, златото или храмът, който освещава златото? Също казвате, ако някой се закълне в жертвеника, не е нищо, но ако някой се закълне в дара, който е върху него, задължава се. Безумни и слепи, кое наистина е по-горе, дарът ли или жертвеника, който освещава дара? И тъй, който се закълне в жертвеника, кълне се в него във всичко, що е върху него. И който се закълне в храма, кълне се в него и в оногова, който го обитава. И който се закълне в небето, кълне се в Божия престол и в оногова, който седи на него. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето давате десятък от гюзум, копър и химион, а сте оставили най-важното в закона – правосъдие, милост и вяра. Това трябваше да правите и онова да не оставяте. Водачи слепи, които комара пресеждате, а камилата поглъщате. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето чистите отвън чашата и блюдото, когато вътре те са пълни с грабеж и неправда. Слепи фарисеи, очисти първо извътре чашата и блюдото, за да станат чисти отвън. Горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето си оприличавате на въросани гробници, които отвън се виждат хубави, а вътре са пълни с мъртвешки кости и всяка нечистота. Тъй ви отвън се показвате на човеците праведни, а извътре сте пълни с лицемерие и беззаконие.
горко вам, книжници и фарисеи, лицемери, задето зидате гробници на пророците, украсявате паметниците на праведните и казвате, да бяхме и ние в, да бяхме в дните на нашите бащи, не щяхме да станем техни съучастници в проливане кръвта на пророците. С това сами против себе си свидетелствате, че сте синове на ония, които са избили пророци. Допълнете проче и вие мярата на бащите си. Змии, розби и хитнини, как ще избегнете осъждението за вярата? Затова ето аз пращам при вас пророци и мъдреци, книжници, и едни ще убиете и разнете, а други ще бичувате в синагогите си и ще изгонвате от град в град, за да падне върху всичката кръв праведна, пролята на земята от кръвта на праведния Авел до кръвта на Захария, син Варахиин, когато убихте между храма и жертвени. Истина ви казвам, всичко това ще падне върху тоя род. Иерусалиме, Иерусалиме, който избиваш пророците и с камъни убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събера чедата ти, както кокошка събира пилците си под крилете и не рачихте. Ето остава се вам довът ви пуст, защото казвам ви, няма да ми видите от сега нататък, докле не кажете благословен идещият в име Господне. Амин. Амин. В тази глава виждаме, че Господ Исус не се церемони. Нас не се представа Исус като вечна любов, като съвършена милост, но тук виждате, че Той не говори така любезно, нежно, но с ония, които изпачават писанията, с ония, които отклоняват народа с пътя на вярата, е много строг. Защото ние знаем от опит, че много хора пострадаха и в България поради приемането на фалшиви учения. Отклоняване от пътя на вярата, тръгват от пътя на емоциите, на чувствата, затъват и страдат. И това искам да ви кажа, че много хора считат, че когато се повдигне духа им и дойде настроение, това непременно от Бога, но не винаги от Бога. Когато войниците отиват на фронта и свират едни войнишки маршове и те се повдигат духа им и те тръгват и умират и загиват за фалшиви идеи. Партизаните също са пеели песни, партизан за бой се стяга, тръгват, духа им се повдига и те си въобразяват, може би, че това е Божия дух. Затова ви казвам, не се увличайте от емоциите. Усещането на Божието присъствие идва с мир, радост. Необяснима радост, покойствие, мир. Можеш да се намираш пред дулото на автомата и да имаш спокойствие и мир. Той мир го дава Господ. Но има условия. Има условия. Тая благодат я дава Господ, но има условия. И условието е само едно. Смирете се. Смирете се, бе хора. Абе, смирете се. Аз ви казвам, че ходим ето Димчове. Сведете, отиваме при някой Бог. Боли му казва, смири се, Богът се изцели. Аз съм смирен. Смирен ли? Самото изповядване, самата тая дума, че той е смирен, вече е лъжа. Вече означава, че не е смирен. Смирение се изпирява. Вие знаете, че
В събота ви казах, че отивам на сватба. Първо трябва да ви кажа, че не всичко, което идва, всяка мисъл, която идва в главите ни от Бога. Защото, нали, тук чуваме и тия пророци, така, мина ми мисъл, мина ми мисъл, мина ми мисъл. Отивам аз в Света неделя и там виждам два мъже на по 1,92 метра, сигурно по 120 кг, фанали си тук с опашка на врата, с черни костюми. И вие знаете тия хора какво представляват и как се представят. И аз си казвам, тия двамата са мутри. Те са дошли да пазят младоженица. Но след около един час тия два мъже идват към мене, право срещу мене, усмихнати и казват: голем батко, здравей бе! Нали да сина и внука. Аз какво помислих в главата си? Мутри, мутри ли си? На моя първа братовчетка, сина и внука. Вие разбирате ли, че не може да излизам пред вас? Мина ми мисъл и ние сме задължени тук да тая мисъл да и вярвам. Да и вярвам на тая мисъл. Ще ви кажа нещо и за смирените. Сега отивам на сватбата. Голяма сватба беше там в някаква резиденция. 12 маси или колко беха, оне 8 маси по 11 души, на маса 88 души. Сядаме на масите, до мене сяда един дядо като мене, с една такава зелено якенце, всичко друго е с връзки, с черни костюми, с бели ризи, всичко е нагласено като на сватба, така трябва. Той човек седи до мене и ние се заговорихме с него и се оказа, че ние сме набори, само че аз съм 2 или 3 месеца по-голем от него, той е 83, той е 35, аз съм 34. И така заговорихме се за времето, почна да капе и аз се правя на пророк, нали, и казвам: абе, Господ ще разпръсне облаците. Той ще усмихна така, погледна ми. И като ни запърдаше един дъжд, бързо отгоре тия чадърите, какво да правих аз? Бог каза ли ми, че ще разпръсне облаците? Какво трябваше да направя? Господа, дайте да се помолиме Господ да разпръсне облаците. А не, Бог ще разпръсне. Кой съм аз? Какъв съм аз да заповядам на Бога да разпръсне? И мен не намали тук ръката ми стана само дъжд. Минава известно време, нали, там той си поръча едно аперитивче, скромен човек, мълчи си, като че ли се срамува от мене, нали, говори ми си. И по едно време идва един човек, който се представи за доцента, идва, поздравява ми, казва: радвам се, академ Миг Боянов, че си между нас. Радвам се, академ Миг Боянов, че си между нас. Той е, за когото аз си помисли, той е от село от някои родина на възвеженица, се оказа, че е академ Миг Кирил Боянов. Върнах се и натиснах там клипа в това в интернет, да видя кой е той Кирил Боянов. И той излезе неговата снимка. И няма да ви говоря, вие можете, имате техниката, натиснете, напишете в Google академик Кирил Боянов и вижте кой е той Кирил Боянов. И стои до мене смирен, няма да парадира, няма аз съм меди, кой си аз съм. И си мисля за него и си мисля за нас, какво представляваш. И колко нали, той е първо е завършил с пълно отличие МЕИ. С пълно, без една петица. Пълно отличие радиотехника. И е един от основателите там на Правец, какъв завод беше там за компютър. И академик. И смирен, и кротък, и се свил до мене и си говори като не разпитва за времето за това онова. Ние сме се наперили, ние сме новородени,
Ние сме, ама какво сме ние, бе? Какво сме ние, бе? И ми се сърдат се на Димчука това. Какво сме, човечета? Не сме човечета, човечи сме. Къде ни е смирението? Къде? То трябва да се види. То трябва да се види. Нали? Раздели. Мисли човекът, вижда ли да си жив и здрав. И ти, наборе, да си жив и здрав. Смирен човек. Има право с какво да се гордее. На големо уважение, нали, ръководили, директор е бил направен там завода, не знам какъв е бил, и се е смирил и седи до мен и нема никакви претенции. Ние сме с претенции. Аз имам това, аз имам онова. Защо Бог не ме е царял? Само тая дума, като кажа, защо Бог не ме е царял, вече няма да бъдеш лице. Вече няма да бъдеш лице. Човече, даваш ли си сметка с кого се препираш? Спомнете си за Йов. Какво направи Йов? Какво направи Дал? Унищожи синовете му, дъщерите му, стадата му, къщите му, съсипай къща му накрая. И той какво каза? Нямаш право. Така ли? Дяволе, нямаш право. С една сестра ми каза, брат Петре, аз казвам на дявол. Ти нямаш право върху мене. Заповядам ти да се махаш от лука ми, да се махаш от дома ми. Заповядвам ти. И сестра заповядаш, ама той има основание. Защо? Защото не си се смирила. Как да не съм се смирил? Ами не си, аз те виждам как гърмиш. Какво говориш? И когато не се смирили, какво се получава, не сме смирили? Ставаме противници на Бога. Бог се противи на горделивите. Горделивите са мерзост за Бога и за човечеството. Това е Божество. И когато един горделив човек е мерзост за Бога и се надува и се перчи, няма да получи изцеление. Не се получава. Ето. Той е свидетел. Отиваме при един професор от БАН също. Той сега не знам, той е Кирил Бояров. Ръководи някаква такава БАН някаква. Умира. Умира човек. Искаш ли да се помолим за теб? Е, па защо да не се помолим? Тихичко. Защо да не се помолим? Искаш ли да сключиш мирен договор с Небесното Царство? Искам. Сключихме мирния договор. Помолихме се. И той така. А не можеше да говори само. Викам, искаш да станеш ли? Жена му стои на вратата там. Тя беше голема. Такава спална. А, ще стане, вика. Той гръбнака му е като на рива. Той обхвана с ръсейки, ще стане. И аз викам, Дим, ще ви кажа дали какво беше, да не сгреша, да жено. Това го казваш ти, обаче ако Бог каже, ще стане. Ако Бог ще каже, ще стане. Алелуя. Каква е историята? Обади ми се една лекарка и каза, брат Петре, аз отивам на почивка на морето, един професор умира, може ли да отидете да се помолите за спасение на душата ми? Да, дай ми адреса. Той е професор, живее някъде на Раковска в една. Отидахме там и ние си излезахме след молитвата и лекарката се обажда след 15 дни, след като се е върнала от отпуска и от морето. Брат Петре, професорът е станал и се разходи. Безсмирете се, бе хора. Той ли, а бе, чака бе, аз съм професор, аз знам. Обаче, брат Патрико знае се, а в среда там има доценти, професори и те знаят. Те знаят, че нема Бог, те знаят, а нищо не знаете ли хора. Какво знаете? И затова, искате ли да бъдете царени? Смирете се. Ма смирете се, бе, не дейте идва при Бога с претенции. Който дойде при Бога с някаква, каквато и да е претенция, ще си отиде с нея. Ще си отиде с нея. Лезна парисейна. Благодаря на Бога, аз не съм като другите човеки.
Постът два пъти в седмица. Не е лесно. Два пъти в седмица да постиш по един ден. Да се лишаваш от храна, от удоволствие, от това. Два пъти в седмица. Давам от десятък слой всичко, що придобил. Израда. По закона израда. И благодаря ти, Господи, че ми съм като тоя митър. До тук му беше праведността. До тук му беше праведността. Благодаря ти, че не съм като тоя грешник. А ние не казваме ли също? Аз съм чувал да се молят в евангелски църкви. Господи, благодаря ти, че не сме като православните и католиците. Благодаря ти! И да не нямаме време да говорим за някои православни и католици, които светят. Които светят. И да не говоря, нали, давал съм на това пример, защото Господ допусна моя дом да дойдат такива квартиранти католици и в много отношение ни превъзхождат. Защо? Защото са дисциплинирани. Защото са точно се имат навици да бъдат християни. Нали, аз ви казах там на Болидържа. Всяка вечер жената се изправя пред мъжа и иска прошка от мъжа. И тя вярва, че мъжа в семейството е свещеник. Както е и. То е така. Андресово, каквото ти оскърби в днешния ден, каквото се греших пред Бога, каквото се греших пред човеците, прости ми, защото ако ти ми простиш и Господ ще ми прости. И той каза, прощавам ти, Мириан, и Господ да ти прости. И след това и той иска прошка. Прости ми днес, ако нещо съм те укорил, ако съм те нагрубил. И така, прощавам ти. Сядат, четат една глава от Библията, и ми казват, лека нощ, Питър ми ви. И отидат да спат. Кой от вас го прави всека вечер? Католиците ли? О, те вярват на папа. Не е така. Те са истински. Тия хора са истински християни. И когато осъждаме такива хора, ние ставаме като фарисеи. Ние не можем да кажем. И сега, какво да работя? Господи, какво да работя за тебе? Искате да ставате пастирки. Сега извинявай, сестра на сега и до Бълчек. Там има инкубатор за пастирки. Нали, стават една след друга пастирки и почват да командват. И почват след това шамарите. Благодаря на Бога, че те с дъщеря си са напуснали. Тая ерес не може. На много места в Библията и на много места в Новия Завет е писано, и това е Божие Слово, към галатяните, към ефесяните, към посланието до Тимотей, до Тит и още няколко места, в които ясно пише, жената забранява на жена да получава църква, забранява да се обажда в църквата. Тук и в България, така ли? Така ли? Извинявайте, нали? Но там ми казват, че когато аз набудим на нива да говоря, жените отзад ме репликират. Значи от следващата събота, след проповедта, ще казвам, има ли реплики? Ако обичате, си сетете да излезат и да си кажат реплики. Има ли реплики? Такива ли са сестрите? Каквито пише в Библията да бъдат. И жената във всичко да се покорява на своя съпруг. Мъжа да обича жена. Във всичко, вие си кажете, сестрите, във всичко ли се покорявате на вашите съпрузи? Ели каза, ти не разбираш, ти не знаеш. Че каза, ти каза, там пише еди какво си в Библията, ти не изпълняваш слово. И ако искате да има благословение домовете ви и да сте живи и здрави, трябва да си изпълнява Словото Божие. Не може, ама еди кой си брат казал, или еди кой си велик евангелизатор казал, той ще дойде и ще ми изцери. Или аз ще ида при Илия Миланов, той ще ми изцери. И ще ида при Петър Велов.
Не може да ви изцериме, ако не се смирите. Не може, Господ изцерава, аз не изцерава. И ние какво става? Лека по лека започваме да приличаме на тия фарисеи. На тия фарисеи. Какво искаме? Искаме да придобиеме последователи, които да бъдат точно като нас. Точно като нас да се молят, точно като нас да се кланят, точно като нас всичко да правят. И какви последователи набираме? Такива, които ако успееме, ги правиме два пъти по-достойни за гена Твоя. Освен това, обичаме да ни хвалят или ние да се хвалиме. Аз съм евангелист. Аз съм евангелист. И на един епископ, мисля, беше застанал там една сестра, епископ Антони, казва. Аз съм евангелистка. Той казва, значи има и пет евангелии. Кой ще да кажа? Аз знам, че има само четири евангелии. Матея, Марко, Лука и Иван. Значи ти си петия евангелие. Да се покаеш. От доктор Лонг беше една билата сестричка и той вика, сестро, ела сега. Е, уния там младежи, дето са на пейките, ела, ти да им кажеш да се покаеш. Да, да ме бият. А понеже ми виждам, че съм страшното и знам, че аз няма да се бия и да смет да се препира. Иди там при ни им кажи да се покая. Иди бе, какво е това? Какво е това? Тръгнала на епископ да му казва да се покая. Докъде сме я докарали? Колко святи сме станали? И тук учителю, учители, пастири, какво е това? Много обичаме и по телефон. Пастир ме ли? Ама, не съм пастир, никой не ме е направил пастир. Аз съм един прост проповедник. Толкова. Ама не, не, отец ме ли? Не съм ти отец ме, не съм отец ме. Отец е само Исус. Изпълняваме ли го това? Или искаме така да ни уважават, да ни почитат, да ни показват колко сме духовни. Знаете ли колко е духовен той и он? И никога не наричайте на земята небесен свой отец, защото един е вашия отец на небесата. И сега има отговор на този въпрос. Давам отците на вярата. Наистина го пише, апостол Павел казва отците на вярата. Има го. Обаче Исус говори нещо друго тук. И никога не наричайте наставник. Аз съм наставник на еди кой си, аз съм наставник. Какъв наставник си, човече? Какво иска тук да ни каже Господ? За кво ни го говори това? Да се откажеме от себе, да се откажеме от титли, да се откажеме да се смириме. Да се откажеме, че имаме образование, ни титли, ни репутация, ни нещо друго. Да се откажеме и да се смириме. Ай да не се стремим към тия високи. Затова ви давам пример с това, професор, академик Кирил Боянов. Смирен, кротки човек, без никакви уния, топурка, той ама са, може се перчи, той до мене се носи, капа си и какво ще кажеш набори, затова, затова, амен имен. И какво се оказва? Ми Бог му дава благодат, Бог му дава сили. Защо? Защото е смирен. Защото е смирен. Искате ли да бъдете успешни? Смирете се. Смирете се, ама не можеме, трудно ни е. И след това виждате Исус какво прави. Горко вам, горко вам, горко вам, книжници, фарисеи, свини, розби, ехидни. Не ги жали, не ги жали. И това, което той говори е така, това не са само празни думи. Правите ги ваш по-достойни от вас за гената. Какво трябва да направят тия човеци? Той казва какво трябва да направят. Да се измият отвътре. Как да се измият? Да изповядат греховете си и да не крият никакъв грех. Да се измият отвътре. Те го знаеха. Народа на Юдея и Йерусалим отиваха при
Йоан Кръстител и какво правеха? Изповядваха греховете си. Изповядваха греховете си. И оставяха греховете. Ако четете живота на Свети Йоан Кръстител, ще видите какво е ставало там. Какви чудеса и царения се ставят. Обаче той пише в неговата книга «Моя живот в Христа». Аз съм убиец, аз съм плотница, аз съм преводейка, аз изневерих на мъжа си, аз изневерих на жена си и изцеления. Ето това е. А правили ли сте го, били брата и сестри, тия неща, които те изповядват? Да, разбира се, само че, ако може, никой да не знае. И писанието казва, човеците вършат грехове на тайно и се крият. На тайно се вършат грехове, нали? Грабителите не отидат да се погачат и се крият. И си мислят, че никой не ги е видял. И продължава там пророк и казва, какво безумие, какво безумие човека да си мисли, че се е скрил. Когато казва, очите на Господа са 10 000 пъти по-силни от Слънцето. 10 000 пъти виждат повече от Слънцето. А то не е сигурно 10 000 милиони пъти повече. И той знае всичко. И не безумия думата е безразсъдство. Какво безразсъдство човеците да си въобразяват, че Господ не ги вижда, че Господ не ги знае, че Той не знае нищо, а Той знае всичко и иска да се смири. И ако не се смирим, ето това ще изпълни с нас. Горко, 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 горко. И ние виждаме горко какво става около нас. И нема и не иска да смирява. Нема е сега, ще отидем при Валентина. Тя се мъчи, не може да стане, но не иска да се смири. Не иска да се смири. Няма да ти цари Господ, докато не се смириш. Аз съм се смирила. Това не е смирено. Това не е смирено. Аз съм се смирил. Смирете се и извикайте. И още нещо забравяме да благодариме, когато сме били и цари. Забравяме. И аз забравям. Я забравям, сигурно и вие забравяте, защото преди много години аз имах проблем с храносмилателната система, тук ми вреше и ми кипеше и особено почвах да поста кръвопровода, ще молим и за Елия, за нейния кръвопровод, сигурно аз разбирам какво е на нея. Ето тук молих, молих, молих. И отивам в православната църква, от евангелистът, Господ го нема там. А тук Господ казва, че който се кълне в храма, кълне се в поле, който го обита. Кой го обита? Бог. Едава апостол Павел казва на гърците, Бог не живее в ръкотворни храмове. Защо? Защото те правеща храмчетата на тоя Бог, на она богина и ги продаваха там. И това там ли? В това храмче ли е Бог? Обаче Исус казва тук нещо друго, че Бог обитава Божия храм. Бог го обитава. А на друго место се казва, че той е храм на Святия Дух. Сте вие, че нашето тяло е храм на Святия Дух. Обаче почваме и да спорим и да доказваме, не, няма го Господ в този храм. Исус казва, че го има. Който се захълне в храма, кълне се в него и он е, който го обитава. Ако там не го обитава, тогава къде обитава Господ? Къде обитава? Ако на мен ми казаха, абе, нека да се събирате, абе там виждаме някаква икона. Господ го нема православно. Виждаме, вика, стива си там, има икона. Исус казва, където двама и трима са събрали в моето име, аз съм там посред тях. Той е там посред тях. И ви иска да кажа, че си изключение на православната църква. Така?
Той е там, ама само да не е в православната. Ами тук е. Той е тук. И ние трябва с това съзнание да събираме и да се молим и да знаем, че Той е тук. Защо е така? Защо така сме научени? Друго учение. И като имаме такова отношение към другите църкви, или не е на Вачо Киро, или не е при конгрешаните, или не е на доктор Лом. Е, навсякъде. Защо? Защото събрали Божието име. Защото са събрали Божие името и Божието име. И като приемете това учение, че Господ е само при вас и само в вашата църква, вие вече сте по-проклети. Защото пропадате нещо по-друго. Нещо по-друго от думите ли? Само. Кажете ли, Исус е само в православната църква, вече пропадат друго. Исус е само от 50-та църква. Проповядвате другото учение. И апостол Павел пише до Галатяни. Дори ангел от небето, ако слезни и говори нещо по-друго, анатема. Анатема, отлъчване от църквата и обречен на вечно унищожение. Това означава анатема. Но, защо го правим? Защото се стараеме да угодиме на учителя, на пастиря, на наставника, на не знам кой, да угодим и да му се подмажем и да кажем, да, тук е само тук е Господ. Господ е само тук. И така, няма да ги повтарям тия, горко вам книжици, изпояжате домовете на вдовиците и аз съм свидетел на такива фарисеи, пастири, които са сключили договор с едни наши сестри да ги гледат за апартамента. И ние отиваме с брат Христо, не той е Христо Петров, при една такава сестра в младост до блок 43, некъде беше там на 8 етаж. И то носи един хляб в една мрежа и той, братя, май, може ли малко хляб да ми дадеш? Чупи той един краищик и ние тя лапа и зад. Може ли още малко да ми дадеш? И ние и даваме хляб и тя да е. Викаме тия пастерите там. И, а викам тази жена, защо да държите гладно? И искате тя добре да вземете бързо. Не бе, брат, не, не е така бе. Ма тя като и дадем хлеб, тя го дава вика на гълъбите. Затова, че тя е давала и малко хлеб на гълъбите, не й дават хлеб да яде. А е сключил договор да й вземе апартамент. Отиваме с брат Станка, мисля, се каже. Брат Борко, долу Западен парк, една сестра реве през зимата. Студ, нема коричка хлеб, да не казвам имена. Сключил договор с един друг пастир, 50-тен пастир за апартамента. Да я гледал. И вика, не са идвали от една седмица. А тя не може да ходи. И какво искат бе? Бе, купете ми поне хляб и кисело меко да имам тук бе. Като имам едно кисело хлеб, ще си надрува малко хлебеци, ще си капна. И ние дадохме този съвет. Моля ти се, ще намериме хора, разтрогни този договор. И та го разруши и си намери хора, които да я гледат. От тогава този пастир не може да ме гледа. Не може да ме гледа. Какво е това? Фарисейство. Фарисейство. Изпояждат домовете на вдовици и на сираци. А прекалено дълго се молят. И по-натам ги Господ ги изобличава, че се стараят отвънка да, белат, да бъдат в бели дрехи. Той и тук има такива християни, които се обличат чисто бели дрехи. Обаче той казва какво има отдолу от тия чисто бели дрехи. Очисти чашата и блюдото отвътре и те ще станат чисти и отвън. Християнино, братко, сестро, очисти душата си отвътре. Очисти душата си отвътре. И тогава и отвънка ще бъде чист.
Ето аз ви казвам, че се наблюдавам и виждам, че тук в главата ми бързам нещо да отсъда някой и после окажа, че това не е верно. Мисля в главата си, че еди какво са, еди що си, после окажа, че това е обратно. И затова нека да внимаваме на себе си, да се очистваме отвътре. Какво е отношението към уния, които Господ праща? Пророци, книжници, мъдреци. Приемаме ли ги? Аз съм ви разказвал. Не се правя сега на пророк, но 84-та година сънувах сън, че е взето решение в Михайлов град, сега е Монтана, активните християни да бъдат изтребени в България и да се унищожи християни. Там на това събрание са присъствали партийни секретари, представители на борците против фашизма, представители на на милицията тогава, нали, на партията и решението е взето. Кажи от амбона на Първа Евангелска да престанат да облъчват активните християни с лъчево оръжие и да ги тровят с изотопи, защото ще натрупам радиацията на главите и на главите на техното потомство. Веднага ме извикаха Румен Николов, майор от Държавна сигурност, да ти пращам ли, той ме викаш от време на време, да ти пращам ли покана, няма нужда от покана. Къде да дойда, ела в първо район. Отивам и той от вратата. Ти ли си новия пророк? Абе, кой си ти, бе? Какъв си, бе? Кой си въобразил, бе? Каква радиация, бе? Каква радиация, бе? Ти да ли си новия месия? Каквото съм чул, казвам го и пред теб. Спрете, защото Господ ще натрупа радиацията на главите. Нема да стане. На 26 март го повторих. Стани и кажи, че ще натрупам радиацията на главите. На 26 март 84-та година. На 26 април, знаете какво стана? Да, гръб на Чернобил. Само че 86-та не отидох. 80. Ти каза 84-та. 84-та ми се казва, нали? А това е 2 години преди това. Да, ама ти после каза март месец. Март месец не допълних, че 86-та. Но 84-та да. Август месец беше, когато август месец, когато за първи път казах. И след това за 2 години, през март повтори. И като казах това, дойдоха при мене един пророк от Божия църква и каза, че теб Господ ще те унищожи като Бранхам. Ти ще загинеш от автомобилна катастрофа. И какво става? Стана гръбна Чернобил. На 4 май дойде една сестра и ми каза, брат Петре, отец Николай е имал видение за тебе, че ти предстои катастрофа. Виждате целият потрошен и ти предстои много голям кръст и много страдания. Аз си отговорих, сестро, много големия кръст и много големите страдания ги понесе Исус на Голгота, та Петър Велев да не ги носи. Та Петър Велев да не ги носи. Това беше на 4 май. Казах ви за този пророк от това Божия църква, че ще загине от автомобилна катастрофа. И на 15 май, утре,
се навършат 22 години. 22 години от тогава, като излизах от дома си, пред входа и тръгнах така по плочките, изведнъж чувам ясен глас на Святия Дух ми говори зад главата ми. Колата, която е на средата на улицата, чака те, за да те удари и да те убие. Колата беше с номер 2 хикса на син Фон. 2 хикса, временно пребиваващи чужденци. Аз тръгнах срещу колата и щом стъпих на платното на улицата, тя стоеше на средата, леко се подигна и полета срещу нея. И аз вървам срещу нея и тичам срещу нея. И когато тичах срещу нея, като доближих колкото е там някъде, скочих на тротуара и дърш. Ако не беше ме Господ предупредил, щех ли да бъда сега тук? Знаете ли какво стана с пророците? За един ли пророк царувах, той замина за Либия, че там го пускат в един кладенец, вързан с, така, нали, с колани, нещо вътре надолу в кладеница, и когато го изважда, той е мъртъв. Нали? Долу е умрал в кладеница и го докараха тук и го погребаха. Жената, която ми каза, че ме чака страшно голем кръст, си отива вкъщи, прекрачва прага на апартамента си, пада там и умира. Пада и умира. Има ли са видения? Не са имали. Някой ми казал, подгответе го, че ако не успеем да го убием, да значи, че Бог, Господ го е наказал. Че Господ го е наказал, ама Господ ме опази. Алелуя! Какви са тия пророци? Книжници и фарисеи, лицемери. Лицемери, нито са видели видение, нито им е казано, нищо не им е казано. Казали съм от Държавна сигурност, иди му кажи, че загине като брака, иди му кажи, че ще катастрофира. И след това, един друг пастир от 50-та за църква праща при една в зона, там дето е Петко, коя, 8 ли? Света Троица. Света Троица. Да отида се мола за една болна жена. Аз слизам от трамвая на Константин Величков и тръгвам и виждам, че по мене върви една бяла жигула. Върви по мене. Аз се усъмних и казах, сега ще ги проверя дали ходят по мене. Така, това е един квадрат срещу църквата Света Троица. Колата идва тук по Константин Величко, върви надолу, обикаля тук, по тая улица и аз обикалям тия блокове и тя е все по мен. Е, какво е това? Викам, няма да хода, беха поединствали стълбовете за мрежата на трамвайте и аз застанах там до един стълб, на тебе видих, че съм на тротуара и жигулата полета към тротуара. Обаче вътре си чуха «Стълба! Стълба!» Зави леко, щеше да се удари и тръгна надолу по си. Симеон ли е тая улица, не знам. И си замина. Не знам какво стана с тия хора. На пастира жена му умря. Дожени се втори път и тя умря. И какво става? Каквото мислиш да направиш на другите, идва върху теб. Няма да става. Какви са тия хора? Книжници и фарисеи лицемери. Книжници и фарисеи лицемери. Казвам го това, защото хората казват, да, ние бехме доносници, ние бехме предатели. Ама с нощи си четех, не, тази сутрин отворих там, си подреждам и гледам книги, дали има да изхвърля, и гледам една тетрадка. 80-та година съм записал един сън. По църквите е пълно с предатели и доносници. Всички предатели, които предават християните, ще
бъдат осъдени в съдния ден. Наказанието за предателство е смърт. Нито песните, които пеят църквите, нито молитвите, с които се молят, нито проповедите, с които проповедват. Предателите ще бъдат осъдени на вечна смърт. Казвам го, тук сега сутринта го прочетах. Съм го сървал. Няма да им помогна. Нито проповедите, нито нищо няма да им помогна. Какво трябва да кажат? Може ли Господ да ги спаси? Може. Това, което румънският патриарх направи. Той излезе по телевизията и каза: брати румънци, аз съм бил агент на секуритата. Аз съм бил агент, аз съм ви предавал. Аз не мога да бъда повече патриарх. Давам си оставката, макар че законите на православната църква е пожизнено. Нали така? Да. Обаче тогава народа казва: ти си патриарх. Защото стана и влезе и го каза. Некои от тия информатори да се покаят. Един пастир дойде дома и казва: ти ли бе? Аз на тебе ще ти взема апартамента. А ние се събирахме у нас около 30 души. Но съжалявам, че не го попитах пред всичките. Викаме, ала аз мерях кукета. Той и води Димитър Поличев и сестра му са свидетели. Двама свидетели. Викам: заклевате Божието и излъжи. Ще направиш Бога лъжец и няма да ти се разбие. Питам те, Божието име, ти информатор ли се разрешава от Сим? Ами те, вика, понеже исках да стана много, исках да стана пастир, те ме омотаха, вика, и ме обвързаха. И къде си тръгнал да видиш апартамент? И Поличев и той идва за свидетел. Ама моля ти се, може ли заради братята, защото нещо се говори, че съм имал нещо против тебе, ами имаш против мене, ето ти го каза пред 20 души, че иска да ми вземеш апартамент. Може ли да ми напишеш една бележка, че нямаш нищо против мене? Ми викам: напиши си бележката, аз ще я подпиша. Той пише: Петър Иванов Белев няма нищо против мен. И аз се подписам. Петър Иванов няма. Аз нямам нищо против теб, но Господ има нещо против тебе, предателю. Господ има против те. Той казва, че ще ви изтреби. Това е истината. Ама не може да говориш така, защото ще те ликвидират. Еми и да ви ликвидират. Ама все не става. Ето. То некога ще стане. Ама трябва да говорим истината. А не сега: а нищо, не, ме, те предали се хората. Е, предали са, ама вие не знаете, аз знам сестра ми какво е. Тя ще си повърка, която е уволна. Предния ден ни дават орден за безупречна работа 20 годишния. Тя е много дисциплинира, през 20-те години не е закъснела един път. И дават и орден. И на другия ден я уволняват по непригодност. Те нарочно го правят, казват, да може да го да я съсипат. Защо бе, защо ходи при Павел Матев, защо бе, кажете защо? А на мене ми пускат една след друга заповеди за намаление на наказание и за намаление на разрядите, за да стигнат до два разряда. И отивам при директор. Кажи защо ме наказва, за да се поправя. Какво намираш в мен негол? Един циганин ми каза, че ти ме псуваш на майка. Абсолютна лъжа. Аз съм християнин. Не псувам. Откакто съм повярвал, старая се гнила дума да ми излезе от устата ми. Лъжа! Не ме интересува. Веднага деня, в който уволниха сестра ми, кадровичката на райдото се е разболяла от рак и повече не отишла на райдото. Заем и седва ме чуга. Моя директор, Сърнувам Сър, казва: върва по цар Борис, по-рано не знам, петицата, трава е. И той върви с мен и казва: аз ще те смачкам, аз ще унищожа, аз те ще те смачкам. Аз си пея. Исус е мой баща, не, с радост вървя, Исус е мой баща, ще видиш ти един Исус. И изведнъж се обръщам и така ми се дава, аз съм ви го казал в видение, купитото Витоша и там на Витоша отгоре
Исус Христос. Но така го виждам все едно, че ето, ето като вас. И той каза, спри да го преследваш, защото ще умреш. А той каза, как ще стане тая работа? Е така, и земята почна да се надига под краката. Почна да пищи. Поволниха ме, и аз отивам на пазара, там имаше някакъв нечо се обикава, чето поправи нещо. Ключар. Нали? Той работеше в завода, в ковашния цех и беше някакъв партийно, тук беше нисичък един, но свесичък, без полимент. Петър е разбрай, какво става? Какво бе? Директора и факт си дължа. И се радвам. Не злорадвам, разберете ми. Какви са тия хора? Какви са книжници и фарисеи? Защо искат да избият активните християни? И защото са змии. Защото са змии. И са рожби ехидни. И защо? Ами защото той праща такива пророци едни и след това ми викаха, нали, да ми съветват там на бача Киро канцеларията, да ми знаят, че всичко това не е от Бога, че те от дявола, аз знам, че е от Бога. Аз знам, че е от Бога. И праща пророци, праща книжници, праща, припомням само на ония, които са от Божия църква, хода там, че в малкия там, малкото НДК, дето му казват, има един отгоре, нека водолу, като тунел има, отгоре беше там, събираше Божия. И стана един човек с отшаящни дрехи, такъв някакъв човечество от провинцията, и извика със силен глас вътре в църквата. О, роде, роде, роде мой! Стана пълна тишина. Защо продадохте душите си за долари? Стана пълна тишина. Никой не му отговори една дума. Какво означава това? Ами ще станете информатори и ще получавате долари. А после? А после какво ще стане? От кръвта на Абел до кръвта на Захария, син Варахиин. Някой чита, че това е бащата на Йоан Кръстител, са го убили между храма и жертвеник. Истина ми казвам, всичко това ще падне върху този род. Има тайна и тая тайна е падането на кръвта върху този род. Тая кръв, която е пролята. Едни заплашва от тия работи да не ги говоря, но аз ги говоря, защото много от вас са болни точно поради тази. Защото има наследствено упражнение. И дойдоха при мен. Една сестра, уважава, участва в хвалене на Бачо Кюс. С още една сестра. Тя беше студент. Да се моли, защото тя, мъжа й, сина й, снаха й, дъщеря и зети, и внуците, и тя, всичко е болно. Другата ми извика в кухнята, вика, искам да ти кажа нещо. Тая жена ме е приела като дъщеря. Аз не плащам найем, тя е студент. Храни, грижи си да не плаща консумативно. Но когато сме в кухнята, аз чувам един глас вътре в себе. Вземи ножа и го заби в гърба на хозяйка. И той демон говори в мен и аз не мога да издържам. Хайде да се молим. Молиме се. И аз виждам, че се ровирам пред вратата на тази сестра, дето всички са болни. Една толкова голяма плоча се подигна и отдолу виждам съсирена кръв. Виждам съсирена кръв и казвам, сестра, има родово проклятие. Каква е тази съсирена кръв?
Еми ще ти кажа, бе. Баща ми беше чистач на партията. Партията осъжда на кривата и той отива и го ликвидира. Ау! И студентката скочи от кола и вика. И детко ми беше такъв. И детко ми е бил такъв. Моля ли се, има ли изход? Има! За оня, който го приеме. И се покая. Моли ви се. Тя беше дошла с приятела си, студентката. И ние се молиме и правиме отричане по мирния договор. Сега ще го направиме с сестра Веселина и с Филип, който не се лъжа. Ще го направиме това отричане, но когато се прави от сърце. Там е записано мирния договор. Който от сърце го приеме, от сърце го направи, ще бъде изцелен от всяка болест и рака. Който формално за през нас тук върви, да изпълни номера, няма да бъде изцелен. Който от сърце го направи. Защо ви разказвам този пример? И аз казвам, Господи Исусе Христе, идвам при Тебе с вяра, Ти си Божия Син, повтаряйте след мен, те повтарят, повтарят и по едно време студентката скучи от кола и освободена съм. Свършихме изповядването, не се молихме, а просто само си победния дух. И той, приятел, ви каза, виждам, я че бяга по пистата на стадион Левски и я гони една вълна от кръв. И вече я настига. И когато тя каза, Господи, обичам и почитам дядо ми, но се отричам от греховете му, тая вълна от кръв направи завой, влезна в игрището, отвори се един отвор в игрището и та хопи се и се скри там в земята. И тя скочи в този момент освободена. Освободена съм. Другата жена не го прие. Направи го, говори го, нищо не. И след известно време се вади, мъжа ми умря. Сина ми е болен, децата са болни и продължават да са болни. Еми, направете го, бе. Направете го. Сега Исус като го казва, верно ли това, което той казва тук? От тоя род. Тогава ще бъде от тоя род. И изискали се от тоя род. Колко години? До 70-та година дойде Веспасиан, дойде и Тит, унищожиха и избиха 1 милион евреи в Йерусалим и около 200 хиляди в околности там по другите градове. Около 1 милион и 200 хиляди. Те вдигнаха бунт с някои, как се казва, Когба беше там революционер, който реши да направи революция и да се освободят. И римляните избиха още 500 хиляди. Платиха ли? За кръвта на пророка? Ами платиха. И ние ще платиме, ако не се покаже. Господ дава шанс на хората. Ето като на това момиче. Това момиче отиде в Рахина, в къде беше? Римски. Първо в Калопер отиде там. Сестра Валентина? Да. Валентина? Валентина. При Валентина стоя там, как се казва, послушница. И сега в Лилския манастир. Жива и здрава. Жива и здрава. Като говори Господ, той не говори, ама ние четеме това. Ама кръвта ще изисквам от. Ама в България са избити над 200 свещеници по най-жесток начин след 9 септември. По най-жесток. Кръвта и бихте до отмъщение. Избитите в Света неделя 200 души. Кръвта и бихте до отмъщение. Избитите тайно, активни християни. Кръвта на Ана Лизинкаше. Свети Иоанн Кронштадтски вижда, ако не се лъжи, има една малка брошурка от Иван Николов, видението на Свети Иоанн Кронштадтски, мисля, че е 1908 година. И той казва,
виждам във виден планини от трупове и реки от хъст. Това ще стане Русия. Плани от трупове. И генерал Лебед на Октябрийската революция, аз го чух с ушите си, той да видя. В бившия Съветски съюз са избити 62 милиона души. 62 милиона души по време на революцията, по време на контрреволюцията и по време на борбата срещу бандитизма. Каква е тази борба, те си знам. Чистки. Тия реки от кръв викат към всички, които ги защищават, към всички, които са участвали, към всички, които са, нали, и когато някой ги защищава, тази кръв идва върху него. И ние, нали, сигурно разбрахте, брат Васко почина, вчера бехме на погребение, Господ го придигна, той не можеше да говори, започна да ходи, започна да говори, започна да си ходи сам, да се самообслужва. Обаче, когато им казахме да се покаят за тия неща, те скочиха, не искат да слушат. Димчо иска да им каже едно свидетелство за него, за самия него. Нали, с твое позволение го казва. Иска да им каже, той казва за себе си, че ако не беше Господ да му даде тая жена, той беше 1000 на 100 сигурен, че отиде в ада. Защото не може се да се покаже. И много хора не могат да се покаже. И ние се молихме за него и тя, жена му, сънува сън. Че Димчо се дави и тя скача в морето и го изважда от морето. И чували, прочита там, жена ще спаси мъж. Жена ще спаси мъж. И тя, когато той прави предложение, тя вижда, че Господ ги нарежда тия работа. Ама трябва да се покориме на Бога. А не да говориме това не може, това не може, да цитираме от тук, от там и да доказваме, че не става. И когато той иска да им каже това нещо, те не искат, не ме интересува. Не искам, не искат. Не може, разберете ми. Сестро, сестра Веселине, ако има наследство на такива обременености, деди, баби, ние не знаеме. Аз знам. Моят дядо е убил човек. Убил е човек. Той е бил пастир в Долна, бил е свещеник в Долни Богров. И когато научих, аз казвам, Господи, обичам дедо Никола. Но той ми е прадед. Там четвърто поколение. Но се отричам от този негов грех. Не одобрявам делото. Отидах, ако знаете, на Долни Богров има една малка църквичка там до бензиностанци. И влезнах там. Мисля, че там си наливах бензин и викам, айде си къде. И влезнах да питам там писарката. Вие знаете ли за един свещеник тук отдолу, Богров, който някакъв човек е носил от някакво момиче да го изнасилва в църквата и той го трепал? Знае. А знаете как се казва? Дедо Николчо. Тони Богров му викам Дедо Николчо. А ние го знаем Дедо Николчо. Господи, обичам го. Моя плът и кръв е, аз съм негова плът и кръв. Но се отричам от това дело. Отричам се от демона на убийство. Мои двама братовчеди, когато Войчоли ни разказа историята, те каза, ама той си го е търсил, че носи да изнасилва момиче в църква. Той си го е търсил. Знаете какво стана с тези двама братовчеди? Ами починаха. Аз им казвам, абе, кажете, кажете, отричаме себе. Защо не можем и да го кажем? Защо бе, братя? От гордост. От гордост. И затова ви казвам. Ние не знаем какво са прави нашите деди. Ходили са по фронтове, били с турци, с гърци, с албанци, с французи, с англичани, с сърби, с македонци, с румънци и с руснаци. И с руснаци са били там, са ми разказвали от тия гвардия там, гвардейците, че са срещнали с стари хора там отдолу, към Марци казват,
казаците, като ги видях, като ги подгоних, ме падаха сред големите герои, вика. И после вас опише за срам, нали, изразил на България, българи да се бият с руснаци. Но са се били. Тогава, какво да кажем? Тая кръв да не падне на дома ми. Тая кръв да не падне върху главата ми. Тая кръв на избитите. И сигурно са убили и руснаци. За да се бият там кавалерията, значи има избити и руснаци. И накрая обявихме война и на Америка. На 5 септември България, 1944 година, е била във война с целия свят. Целият свят, българите воюват срещу целия свят. Големите герои българи. И сега сме си същите. Нали, турците, не знам, Дахил тук ли, какво значи думата Кокор Башия? Какво значи Кокор Башия? Нещо, човек, който се пише на Бабаид. Голям самочувствие. Самочувствие. Голем, Кокор Башия. Натам вървим и затова не имаме успехи. А Кокор Башия какво значи? Горделив. Искаме да бъдем горделиви и Бог да ни благоставя. Нема такъв закон. Законът казва, Бог се противи на горделив. Ама на всяко е гордост. Ама знам, ама умея, ама знам цели глави от Библията. Нищо не струва твоето здание, ако не се измириш и да кажа, Господи, голям грешник си, голям. Сега ние се молиме, моля ви се, смирете се, защото както се изпълни върху Йерусалим, Йерусалиме, Йерусалиме, колко исках, ти, който избиваш пророци с камени, убиваш пратените при тебе, колко пъти съм искал да събира чадатите, както кокошка събира, пилците си под крилете и не рачихте. Ето, оставя се вам, домът ви пуст. Домът на Йерусалим остана пуст и беше разоран като нива. Така, моля да се помолим за Вероника на 7 години е от Слънчев брак с остра левкемия. Кръстена е и се причистява. Майката е вярваща, прати и мирен договор. Съгласна е да се помолим за детето и което е във болно детето и което е болница. Майката помена за клетви и родни проклятия Асен. Ще се помоли. Не, ясно. Добре. Има ли реплики? Първо реплики. Негодовани реплики имам. Няма. Добре. Да, аз... Не, за реплика ти си да кажа. Не, просто да, искам да благодаря, защото се молихме за пътуване. Пътуване. Слава на Бога! Некой друг да прослави Бога. Кажи, Панчо. Знаете ли кой е най-уникалният процес, който съществува днес? Това е диханието, защото Господ направи човека от пръст. Обаче, за да оживее човека, трябва да има жизнено дихание. И жизненото дихание е най-уникалният процес в света. Без жизнено дихание не може да идва кислород до сърцето, сърцето не може да работи и тялото не може да бъде живо. Така че да благодарим за диханието. Амин. И второ, предлагам да се молим за душите на загиналите в Индонезия. Имаше атентати срещу три църкви, едно семейство терористи извърши атентати срещу три църкви, има загинали. Да се помолим за душите на... И за техните родини. Господ да пази нашите брата в Индонезия, в Египет също от друга църкви. Нали, аз не съм знаел, докато не отидох в Египет и тогава казаха, че в Египет има тогава са били 8 милиона християни. Сега брат Христо каза, че има информация, сега са 9 милиона. А ние мислим, че Египет са мюсулмани. Има мюсулмани. Но има и 9 милиона наши брати и сестри. И когато ние
Не годуваме се в този Египет. Когато ходим в Египет, ходим нашите брати. Така че в Турция, в Анкара, в какво беше там? В тия градове, където в Откровение се говори за тях, има църкви, има евангелски църкви. Има и българска църква в Одри, обаче казаха, че 3-4 души ходят само на църква. Православна църква, нали, има там българско общество, така и България, е само в Одри. Долу към Акци и Одри, по един по двама църква. Защото няма богослужение на български език, за това не ходят. Какво? Няма богослужение на български език. Абе имаме панчове. Там има българин свещеник в Одрин, който... Нещо казваха, че няма богослужение. Так и още казах. Ходи ли в Одрин? Аз ходих в три църкви в Истанбул и измеж три църкви. В един не съм ходил още, но чух, че има няколко вярващи. Но съм обходил Ефе, Мирна, Пергама, Театира. Тия места ходих. Да. Пет пъти в Ефес ходих. Ефес е развалини, не съществува, нали, хора не живеят. Туристи милиони идват от целия свят и там лесно става благовестието. Понеже там малини живеят. Ами така е, не има значение. Турция, Сирия, ние си мислим Сирия, са мюсулмани. Има и мюсулмани, ама има и християни. Християните ни гонгли. Ако има някой друг да предложи, така, се молим за това, да се молим и за Роси Ганова, ще и се прави ядрено, какъв беше там? Магнитен резонанс. Да се молим, брати и сестри, нека ме подкрепите молитва за предстоящия ми престой в болница от 16-ти. За слава на Бога, ваша сестра, милост Господи, и за тая сестра. Ако няма, да, кажи, брат. Свидетелство да кажа един друг. Моля? Свидетелство, мога ли да кажа един друг? Кажи, кажи. Свидетелство. Ами, значи наскоро, нали, за слава Божия го казвам, наскоро четох там в една книга на един американски там съветник Нил Андерсън за молитва за прошка. По принцип, и помолих Господ да ми припомни на кои хора не съм простил. На кои хора не съм простил. Но важното е тази молитва да се признае, че нали сме имали огорчение, че сме имали болка от съгрешилите преди нас. Да, и нали, просто като на филм, над половин час съм прощавал. Тоест ние казваме по време на отричането, че прощаваме на всички човеци, но ето, оказа се, че не на всички аз лично съм простил. И нали благодаря на Бога за това. След това имах мир и облегчение. Слава на Бога. Ние сега ще кажем. Прощавам на всички човеци, които са ме удапредали. Или наранили. Или са съгрешили. Но като се приберете в дома и си легнете, разсъждавайте. Спомнете си и живота така, кои са ви тормозили, кои са ви притеснявали, кои са ви ограбвали, кои са ви лъгали. И прощавай. Каза, аз ще пиша. Кажи, аз си тази. Аз искам да ви помоля, за Димитър да се помоля, ми че отвичам на едно изследване, всичко да бъде нормално, от да помогне, да бъде малко. Добре. Добре. Кажи, Фадо. Идвайки църква, мушка падна много лошо, да се помолим да няма последствия от нещо травма или така. Много лошо падна. Търти ли се нещо? Чупено има ли? Не. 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 Не видях един крак. Z
за исцеление на Симона и работа на Симеон. Работа на Симеон. Ти знаеш ли къде е Павел и Теодора? Къде са ли? Павел е там при мене, при скорбата жена му е пускани и да... Какво ще ли? Отидем на вратата, отзвонем, тя шо ме види, бута вратата на клава. И Теодора ме пускат вътре. Не, а не я пускат. И не, а не я. А кой е на пазър? А Теодора къде живе? Теодора? Теодора живее тук някъде към Павел и Петър. Сега ми се обажда. Да, и на мен ми се обажда. Имаш ли телефона, Бойки? Да дойде, молим тя, като че не може. Той не може. Ами, вижте сега. Тя моли да се молиме за снаха и точно за този проблем. За покаяние, за спасение, защото снаха и ни наричала... На Теодора? Теодора ме помоли мен да предава. Тебе? Да, в събота, но аз не успях. Аз мире Бог няма пуска да види брат си. Да. Да, да може да вижда брати и да изобщо се смири, да се покае, да... Защото ги наричала секта. Тази Виолета се казва Снахай. Да, Снахай. И за брат. Задължени сме. Защо? Господ не възгневен на пастерите. Така пише никъде. Защото пасам себе си. Не намират загубен, не намират прокуден, не превързват раненът, не хранат гладната, а себе си. А себе си. Ето сега. Нали? Той беше при Божия църква там. Некои да го потърси, жена му не дава. Но ще се молим и тази жена да я промени Господ. Бог променя сърца и вътрешно. Да я промени. Колко за Теодора питаме, какво става с Теодора? Знаете за други наши брати се. Къде са? Един сам се отклониха, други на там. И нас ние сме си добре, певи си. Тук и викаме и слава на Бога, слава на Бога, слава на Бога, те загиват. За детето Георги, за освобождаване на душа и тяло. Божията благодат да бъде върху него за винаги. Галатяни 3.13, Иоанна 3.16, Иоанна 17.24, Матея 27.20 и така нататък. Нема време да ги четем всички тия. Защото за това дете Георги ще бъде освободено. Но може да прочетем и да речем един от тия стихове. Галатяните 3.13 и 14 да видим какво тая сестра или брат ни предлага. Так помоли се за тези, които съм дал, за да бъдат смели всякакво, което съм аз. Така, точно ще отвори. 14 и 15. Али така? Да. Трета глава, 13.4. Христос ни изкупи от клетвата на закона, като стана заради нас клетва, защото писано е в проклете всеки, който виси на дърво. Та, благословението Авраамово, чрез Христа Исуса да се разпростре върху езичниците, за да получим обещание дух чрез вярата. Братя, говоря по човешки и човешко завещание, утвърдено вече, никой не разваля, нито допълня. Какво искаш да кажеш, братко и сестра? Че край, ние вече не сме под закона, под печатана е благодата и
за нас нема никакъв проблем. Нали? Немаме никакъв проблем. А тогава, що сме болни? Защо църквите са болни? Са пълни с болен народ. От, казва, от тебето на главата до пръстя на краката, рани, болести. Защо? И нали сме наследили това благословение? Нали трябва да бъдем? Сто пъти повтарям едно и също нещо, обаче Панчо, този Димчо е по-такъв директен. Знаете какво ще ви кажа? Глухи за истината. Глухи за истината. Колко пъти го повтаряме това? Че това ще стане, ако ходим в светлината. Това се изпълва, ако ходим в светлината. Ако ходим в тъмнината, това не се отнася за нас. Това се за ония, които ходят в светлината. И които живеят духом, а не по плът. Кои живеят духом? Които са пазят от греха, които са ръководят от Святия Дух. Не може да наследиш тия благословения и да преспиваш с комшията или с шефа си и да викаш, аз съм в Новия Завет и аз съм Еликоси. Медицина, ти си погинал, ти пътува задъл. Разберете го и цитирате ми, те все такива духа, не само нали, това нещо. Нали, идва тук сестри, Висосо, вижте, рани аз съм вицелена. Вицелена си, ама ако живееш духом, ако живееш по плът за гиви. Е как, ми те така, ако изневеряваш на мъжа си, пътуваш задъл. Това е истина. Това се отнася, законът духовен се отнася за духовни. Проклетието на закона е проклет не върши това и това и това. Айде да го прочетеме това проклятие, от което ни освободил, защото ние си мислим, че Господ ни освободил от закона да не крадем, да не лъжем, да не прелюбодействаме и сега можем да крадем, да лъжем, да убиваме, да прелюбодействаме и няма проблем. Ние сме под благодат. Ама не сме под благодат, събудиме в пада. Ще се събудиме пада, ако вършиме тия безобразия. Верно, Исус е платил. Ако сме ги вършили, ги изповядаме и ги оставиме, това е съвсем друго нещо. Обаче, ако продължаваме да ги вършиме, загиваме. И с Мойсей със свещениците, левитите рече към целия народ думите. Внимавай и слушай, Израилю, ти днес стана народ на Господа твоя Бог. И тъй, слушай гласа на Господа твоя Бог и изпълняй всички негови закони и наредби, които ти заповядвам днес. В същия ден заповядвам Мойсей на народа, като каза, кога преминете Йордан, тия трябва да застанат на планината Гаризим, за да благословят народа. Кои са тия? Симеон, Леви, Юда, Исахар, Йосиф и Вениамин. А тия трябва да застанат на планината Гевал, за да изрекат проклятие Рувим, Гад, Асир, Заволон, Дан и Нефталим. Левитите да възвестят и кажат на всички израелтани с висок глас. Проклета е, който направи изделан един визлян кумир, гносота пред Господа, работа на художествени ръце и го тури тайно място, целият народ да се обади и да каже Амин. Проклета е, който хули баща си и майка си и целият народ да каже Амин. Проклета е, който отмести междата на ближния си и целият народ да каже Амин. Проклета е, който отбива слепия от пътя и целият народ да каже Амин. Проклета е, който криво съди пришлет, сирача и вдовици и целият народ да каже Амин. Проклета е, който легне с жената на баща си, защото той е открил края на бащината си завивки и целият народ да каже Амин. Проклета е, който легне с какъвто и да било добитък и целият народ да каже Амин. Проклета е, който легне с сестра си, бащината си дъщеря, майчината си дъщеря и целият народ да каже Амин. Проклета е, който легне с тъща си и целият народ да каже Амин. Проклета е, който легне с сестрата на жена си,
И целият народ да каже амин. Проклета е който убива тайно ближния си. И целият народ да каже амин. Проклета е който вземе подкуп, за да погуби душа и да пролее кръв невинна. И целият народ да каже амин. Проклета е всеки, който не изпълнява всичките думи на този закон и не постъпи според тях. И целият народ да каже амин. И сега, след жертвата на Исус Христос, ние сме освободени от този закон. И така ли го разбирате? Така ли разбирате? Можем и да ходим и бащите и майките си. И няма да имаме проблем. Можем и да отместваме междата на ближни и няма да имаме проблем. Можем и да отбиваме слепия от пътя и няма да имаме проблем. Можем и криво да съдим при след сираче, довица. Можем и да легнем с жената на баща си. Можем и да легнем с някакъв добитък или мъж с миш, мъж с мъж. Може да легне някой с сестра си, може някой да легне с тъщата си. И няма да имаме проблем. И може тайно да убиеме някой и няма да имаме проблем, защото ние не сме под закон. И не сме под проклятие. Така ли го разбирате? Така ли го четете вие това Евангелие? И понеже Исус е умрял на кръст и ние може да си ги правите. Ти ли го писат? Йоан 14:15. А? Йоан 14:15. Ако ме обичате, ще спазвате моите команди. Ако обичате, ама не става така. И ние сме вече под благодат. Ама не сте под благодат, защото сте пълни с грехове. С благодат сте, ако ходите в светлината. Ако ходите в светлината, какво значи в светлината? Да ходите в вярата, в любовта, да не обичаш нито, да не мразиш нито един човек на земята. Ако от вас може да каже, че не мрази или не мрази, нито един човек. Нито един. Нали? И ако сме в тъмнината и не вярваме, и ако сме в тъмнината, не вярваме първо и мразиме, това слово не се отнася за нас. Или ако казваме, че не сме съгрешили, ако казваме, че не сме съгрешили, мамиме себе си, истината не е в нас и правиме Бога лъже. Ако някой от вас стане тук и каже, аз не съм съгрешила, аз не съм съгрешил, той мами себе си, лъже пред Бога и истината не е в него. Да. Истината не е в него. Така е, освобождаваме се. Кога? Когато изповядаме греховете си и ги оставим. Ако продължаваме, ние сме си в тъмнина. Ако продължаваме. Така че, внимавайте, да, ние сме под благодат, ние сме. Не става, аз ви казвам, идва тук сестри. Аз вярвам на Римляните 8:1. Сега няма никакво осъждение за ония, които са в Христа Исуса. И е болна, и се молим, и не мисля, и няма да има. Защото вярва на половината стих. А другата половина казва, който живее по дух. А тя по дух ли? Като живее в грях. Брат Станислав ме покани да се молим в неговата църква. На времето беше, той се събира към арменския дом. И той като се нови, като каза така, и те изпопадаха по земята. Изпопадаха с голема сила и се наредиха по пътека. Обаче като се наредиха по пътека, паднаха, които беха с рокли, роклите им се дигнаха нагоре. И брат Пламен казва, брат Пламен, викам, кой е това? Подготовка за полупак, това го каза брат. Това пада ли от тебя? И всичките тия жени се наредиха на първата реница, на първата реница, които паднаха. И сега той каза, аз имах едно идея точно пред амбона, един не такъв голям куп пясък. И викам,
Брат Станислав, тук има пясък. Пясъка е несигурна почва, но не е. А и тук, брат Петър, е малко пясък. И аз почвам от първата сестра. Какъв ти е проблем? За какво да се моли? Мъчи ми сексуален демон. Мъчи ми сексуален демон. До последно. И всичките тия сестри твърдеха, че те вече закона е заховат на кръста и нямат проблеми. Обаче, имат проблеми. Те не са освободени от този демон. Защото са ги излъгали, като са им прочели този стих и казва, край вече, Исус е умрял на кръста, нямаш проблеми, за тебе няма проклятие. За тебе няма проклятие. А ние виждаме как си заминават хората около нас. И като им казваме, те скачат, почват да се препират с нас, да доказват, да цитират стихове и оп, заминават се. Защо? Защото не е това, което са ги излагали. Не е това. Да живееш наистина. Господ иска свят живот. Иска свят живот. И сега, аз цитирам тук и казвам. Писанието казва, нищо нечисто няма да влезне в небесното царство. Верно ли това? Вярно. Обажда ми се една сестра от провинцията. Ти казва, ще влезне, ще влезне, брат Петър. Ще влезне, ще влезне. Защото Исус е платил цената за нечистите и те ще влезне. Ще влезне, брат Петър. Е, ще видим. Ще видим и в съдния ден. Не дейте уповава на такива. Има условия, ето казва ви, който ходи в светлината. Ако ходиш в тъмнината, кръвта на сина му Исуса Христа не те очиства. Не те очиства. Може да викаш кръвта, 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 ама няма да те очисти, ако си в тъмнината. Защо това правят? Аз знам, съберат се по доме. Кръвта, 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 кръвта. И Мара Вирчева, бабата на Виктор, казва, викахме кръвта, кръвта, кръвта и по едно време чуваме глас. Тя кръв? Записахме се. Ами, кръвта на Исус! Кръвта на Исус! И отново Святия Дух проговаря там с някакъв присъщ. На Исус навин ли? Тя кръв? Кръвта на Господ Исус Христос, защото има кръв на телци, кръв на жаби, кръв на зби, има кръв. Каква кръв? Аз се повтаря кръвта, кръвта. Коя кръв? Коя кръв? Кръвта на Господ Исус Христос и очиства от всеки грех. Очиства ни, но при условие, че отидем и му кажем. И му кажем греха и тогава той ни очиства. Ако го крием, има слово, което казва. Който крие престъплението си, няма да има успех. Да се молят свети, да се молят за пророци, да се молят за него. Нали, каквито и да са, щом крие престъплението си, Исус пази авторитета на думите си и няма да, няма да стане. Добре. Разбрахте ли? Да. Така е. Верно е. Исус е умрял на Голгота за нас и няма осъждение за ония, които ходят в светлината, които живеят по дух, а не по плът. Не по плът. Кои са тия? Има ли тук някой да стане да каже, че живее по дух? И че ходи в светлината. Да стане да има вас и да каже, ходят по дух и живеят по дух. Да стане, иди да го види. Старане. Защото идват и с такива претенции. Кажете, аз живея по дух. Аз живея по дух. И когато ги питаме такива болни, умират и те са с претенции и се препират с нас. И цитират такива стихове с Библията. И аз ги попитам. Ела да те попитам навънка. Професор Джамал вика. Нема нужда да излизам навънка. Аз знам, че той ми изявил. Той ми изявил с една рушина. Аз знам, но аз му прощавам. Верно ли? Верно ли? Помогучи той. Помогучи, ама ако криш, няма да стане. Няма да стане. Това прави ли си? Е, ви правил са. О, мама, прави. Е, нали, ходиш след цената ви прави. Ходиш, имаш светлици. И ходиш в светлината. Ходиш в светлината на теория, на практика, нищо не става. Добре.
Ще се молим, но сега ще направим това от Ричичко. Брат Димитър Ярчев. Учите. Отново, да, се учите. Атанаска от дружба. Атанаска са парализирана. Да, тя от време на време вика, елате да ме спасите от дявол. Директно го казвам. Трябва да отиде. Кажи. Искам да кажа за тази Леля Лина. Да? Болна е много със сърцето. Високо. Високо говори. Аз не чувам. Тази е оперирана преди няколко години. Кво е оперирана? Ми Лина се казва. Лина е една жена. Да. Тя вярва ли? Тя е вярваща. Цялото и семейство. А оперизатората? Лина. Да. Ти си молен за Лина. Лина, и Лина. И Лина. И Лина. Лина. Абе, кажи пълното име, не как Лина, и говорят и мене. Лина. И Лина. И Лина. И Лина. И Лина. И Лина. И Лина. Да. И Лина. И да. Лина. И се казали, че разсейки от има Лина. Да. Добре. Сега ще направим отречение. Кажи. Миналия път в събутата беше тази женичка до мене със Мария. Вие заведохте ли я там при Количев да я поважи? Мария ли? Мария Кинтер. Да, аз знам, ти я водиш там някаква жена. Не, не. Нещо сигурно се бъркате. Аз говоря в събутата, като бяхме в Булина Ливада, една женичка стеше до мене и каза, че има Левтиния. Ние се молихме всички за нея. Можем ли пак да се молим може, за нея? Може, защото тя не е тук и за Мария Ким, те имат рак. Ще се молим и за Славка майка и тя е на хирургия. Добре. Може ли за майка му Маринка да се молим? Майка ми Мария. Маринка, понякога е много така объркана, не знам нещо, деметно е, не знам. Към свидетелите е, говори ми за дявола, но още не се е покаяла. И също ще се прави операция на очите. Да мине всичко нормално, защото наближава 90 да се помогне. Свидетели на Яхова ли? Към свидетелите общо. И свидетели. Е, към тях не искам да произнасям Божието име, не казвам за това, не го казвам цялото. Не, кажи го. Не искам към тая група да го се отнеса името, за това не го казвам цялото. То няма други свидетели, това са те. Ние сме на Исус Христос свидетели. Аз говоря за секта някаква сега, не за истина. Попадам под проклятие, който ви проклятва нещо по-друго. Дори ангел от небето, ако дойде и ви проклятва друго благовестие, а анатема да бъде, оттам попадат хората под проклятие. Ние се молим днеска и дождеска и няма резултат. И Господ казва с такива свидетели, да не ги пускаме в домовете си, да не даваме, да не сядаме на една трапеза, да не дадем трапеза. Ами да се молим да се покаят. Еми Господ да не докара до покаяние. И да разбере. Сега идват, какво правят свидетелите? След службите слагат трапези и хранят хората. И по този начин ги привличат. Ами ги питам някакви ваше, що бъдеш там? И след всеки шум от служба, вики има храна, има трапеза, и хапа ви си, взимам си, и какво да правим? Е, какво продавате си душите за хапане и пиване? За хапане и пиване. Други питат, защо ходиш при тия, какви беха мормони? Мормони. Еми, тия мормоните има едни хубави момчета, вика, обикарат и София. Надявам се никой от тех да се влюби в мене и да ме вземе за Америка. Затова ходим. Ей, видите, няма и царени. Идват тук, падат по столовете, от там идват, тук падат по столовете, пак отидат, пак идват. Няма да станат. Няма, защото вие продавате душите. Не може. Ако някой ви проповядва нещо по-друго, от това благовестие да бъде анатема. Край. Анатема отлъчен от църквата. Нищо не може да бъде. Да се молим, брат, за един Кришнав, да се молим, за един или кой. Ще се молим да го докара до покаяние, до повече, няма да стане се. Добре. Този мирния договор, който мен го донесеха сега, може ли човек, който ни е присъствал, сам да се моли да се покая? Може, разбира. Защото ми го донесеха сега една жена, която е била при вас.
Ако има още мирни договори, дайте и да занесе в Добрич. Аз само да кажа, че ние сме в църквата на Ники Марков, който е в Евангелска църква. Но само искам да ви кажа, че той казва така. Ако нещо не ви харесва, идете в православна, идете пред другите, само не отивайте в джемния и в премормоните. Това е неговото слово казва. Държете Библията. Ако нещо някое, но никой, аз сам преди съм била, никой не е отричал православната. Даже нашия брат Стефан, благодаря, ни казва, да, ни казва да четем много интересни неща, ама ние за това попаднахме при вас. Казва, православната научат на много неща. Ако искате, вземете да донесете. Благодаря ви много. Мен ми донесете, но не съм го изпълнил. Повече след има нашите предавания по центру. Отворете ги, четете, слушайте. Ние там се казваме както тук. От Матея първа и така нататък. Добре. Още. Аз пропуснах нещо. Колежка брат и също е тежко болен, нещо с химиотерапия го лекуват, но казва, че няма резултат и нещо от жената ще има костен мозък, където присаждат това. Пак има рак, не разпитвахме кой върху. Ами добре, ама ти питали, повярва ли този човек? Ами тя ме сестра му ме помоли там в групата, че ме получи, ме го помоли да... Азия, да се помоли ме, да. Да се молим, защото я видях, че тя плаче много. Ма не си е питала дали е гаджа? Абе, вие да ме чувате, вие си искате. Ти си една от тия, които носиш тук и предлагаш и ги ще върши някаква работа. Не вярваш човек, не кръстен, нема да бъде изцелен. Разберете го това. Защото по евангелските църкви от амоните говорят и лъжат. Това е лъжа. Бог изцелява, как беше, безвъзмездно. Безусловно. Без? Безусловно. Бог искава спасява безусловно. Това не е верно. Това е лъжа. Има условия. Тогава що не са кой спасени какво? Всички? Всички трябва да са спасени. Ама всички целят. Така нататък. Свърши. Който повярва и се кръсти, ще бъде спасен. Амин. Който не вярва е вече осъден. И ние ти казваме, не един път, 100 пъти съм ти казал. Като предлагаш един човек, попитай го, вярваш ли Бога, искаш ли да се моля? И ако той каже, не вярвам, не искам, да ти го предлагай, няма да стане. Защото като се молим и за тази жена, и Бог ще прати ангела си при нея, и тя като каже, че няма Бог, и той ще удари или ще я ликвидира. Това ще стане. Защото това е чародейство. Колко пъти ви повтаря? Не можем да се молим за невярващите, се молим да кара ги до покаяние. Води ги към покаяние. Няма да стане изцелени. Ама някъде става, ето Исус отиде там в Витез да не го пита вярващ ли, не вярващ. Ама ти Исус ли? Знае го, знае го. Разбира се. Той знае дали вярва, дали не вярва. Добре, друг, ако има. Кажи за Йордан, молим ви за Йордан. Но преди това, за Елия, за хронопровода и за Теодор, е пример. Преди това, да направи това отричане заедно с сестра Веселина, която е дошла от Добрич, нали, да се молим за нея, за нейната дъщеря, която утре ли ще идва тук? Болници да се смили и двете изповядват вяра в Исус Христос. Сега тя казва, че е към този 50-ен съюз. Кажи, брат ми. Не, аз стоя. А, изправи. Добре, айде. Да, не се любиме повече време. Повтарате след мен. Господи Исусе Христе! Господи Исусе Христе! Идвам при теб с вяра. Идвам при теб с вяра. Че ти си Божия син. Че ти си Божия син. Умрял за греховете на целия свят. Умрял за греховете на целия свят. И за моите грехове. И за моите грехове. Съжалявам за всичко, което съгреших. Съжалявам за всичко, което съгреших. С думи, мисли и дела. С думи, мисли и дела. В
волно и неволно. Волно и неволно. Моля те да ми простиш. Моля те да ми простиш. Аз от сърце прощавам. Аз от сърце прощавам. На всички човеци. На всички човеци. Които са ме онеправдавали. Които са ме онеправдавали. Оскърбявали. Оскърбявали. Ограбвали. Ограбвали. И са извършили какъвто и да е грях против мен. И са извършили какъвто и да е грях против мен. И те моля и ти да им простиш. И те моля и ти да им простиш. Аз обичам и почитам моите родители. Аз обичам и почитам моите родители. И прародители. И прародители. До трета и четвърта рода. До трета и четвърта рода. Но се отричам от греховете. Но се отричам от греховете. От неправдите. От неправдите. От беззаконията им. От беззаконията им. От престъпленията им. От престъпленията им. И те моля. И те моля. Да ги помилваш. Да ги помилваш. И да им простиш. И да им простиш. Ако върху мен има проклятие. Ако върху мен има проклятие. Поради мой грях. Поради мой грях. Или грехове на мои роднини. Или грехове на мои роднини. Унищожи проклятието. Унищожи проклятието. Защото като увисна на дървото на кръста. Защото като увисна на дървото на кръста. Взема моите проклятия върху себе си. Взема моите проклятия върху себе си. Ако срещу мен има. Ако срещу мен има. Наследствена родова обремененост. Наследствена родова обремененост. Поради проливането на невинна кръв. Поради проливането на невинна кръв. Унищожи я, Господи. Унищожи я, Господи. И замени я с благословение и освобождение. И замени я с благословение и освобождение. Ако срещу мен са изговорени клетви, ако срещу мен са изговорени клетви, заклинания, заклинания, магьосничества, магьосничества, заклевания, заклевания, моля те да ги унищожиш, моля те да ги унищожиш, защото е писано за теб, защото е писано за теб. Като дойде Син Божий, като дойде Син Божий, ще унищожи делата на дявола. Ще унищожи делата на дявола. Ела, Сине Божий, ела, Сине Божий, и унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моя живот. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моето семейство. И унищожи делата на дявола в моя род. И унищожи делата на дявола в моя род. Аз се отричам от Сатана. Аз се отричам от Сатана. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на Антихриста. Отричам се от духа на лъже пророка. Отричам се от духа на лъже пророка. И от всичките им служители. И от всичките им служители. И от всичките им нечестиви дела. И от всичките им нечестиви дела. Не желая да имам нищо общо с тях. Не желая да имам нищо общо с тях. Нито те да имат нещо в мен. Нито те да имат нещо в мен. Но искам тук на земята. Но искам тук на земята. И във вечността. И във вечността. Да бъда с теб, Господи. Да бъда с теб, Господи. И с твоите свети. И с твоите свети. И затова те приемам. И затова те приемам. За мой личен освободител. За мой личен освободител. За мой личен Господ и Спасител. За мой личен Господ и Спасител. И за мой личен универсален лекар. И за мой личен универсален лекар. И те моля. И те моля. Разчупи веригите на дявола. Разчупи веригите на дявола.
и разкъса и всяка негова връзка. И разкъса и всяка негова връзка. С моя дух, душа и тяло. С моя дух, душа и тяло. Спаси душата ми. Спаси душата ми. И цари тялото ми. И цари тялото ми. От всяка болест. От всяка болест. И от всяка немощ. И от всяка немощ. Алелуя! Алелуя! Благодаря ти, Господи. Благодаря ти, Господи. Амин. Амин. Сега ще се молим. Господи, молим те за сестра Веселина, която е дошла чак от Добрич. Да се молим и за нея. Да. И за нейната дъщеря Валерия. Не, Валерия, Ваня. Моля те, Господи, смили се на техния дом. Амин, Боже. Ето те усещат, че има някакво проклятие върху тях и ние те молим и това проклятие да бъде сринато и унищожено. Амин. Те предават душите си, духовете си и телата си в Твоите прободени ръце и те молим и да ги защитиш. Господи, всемогъщи, Творече и Господарю на Вселената, и се грижи за връбчетата и без Твое знание не пада нито едно връбче. Камо ли за нас, човечите? И Твой Син казва, че не е по Твоята воля да погине нито една човешка душа, но всички да дойдат до покаяние. Ние те молим и за тази Твоя рабиня, за тези две Твои рабини, каквото са се отклонили от пътя на вярата, помогни им да се върнат. И ако е имало упорство да не се върнат, сега Твоето Слово казва, десетократно го усилете и се върнете при Господа вашия Бог. И Той ще прости греховете и ще изцели земята. Амин. Господи, помилвай ги. Да, Господи. Мили се и цели ги. Амин. Дай, Господи, да устояват. Изцели телата им. Амин. Господи, душите. Амин. Освободи духовете. Да, Господи. Помилвай ги, Господи, защити дома им. Освети дома им, Господи. Слава Тебе, Господи. Ако тая фалшива учителка върши нещо, за да ги върне при нея, ние те молим да направиш чародействията и нищожни. Моля те да ги бронираш срещу силите на тъмнината. Помилвай нея и целия и род и дом. Молим те, Господи, за сестра Елия. Изцери щитовидната жлеза, изцери хранопровода. Аз ти благодаря, Господи, че ти преди толкова години не имах същия проблем и го премахна и от тогава не се е появявал. Благодаря ти, че ме докосна с твоята прободна ръка и ми изцери. Сега докосни сестра Елия и я изцери. Молим и ти за малкия Теодор. Господи, докосни го, изцери го и помилвай го. Сине Давидов, молим и те за сестра Галя и за нейната дъщеря. Господи, вразуми ги. Моля те, не допускай, смили се за Твоя дом. Молим те за тия души, които се предлагат тук на това място за изцеление. Помилвай тия душички и цари ги, Господи, смили се за тях. Вероника, 7 годишно детенце от Слънчев бряг, с остра левкемия. Господи, и ние познаваме един човек, Илия Бонев, който беше болен от остра левкемия и ти го изцери. Той е жив и здрав и се ожени и му се роди дъщеря. Вяра, и те са живи и здрави. Алилуя! Мили се за Вероника, Господи, изцери и тя да се омъжи и да има деца. Смили се за майка и смили се, Господи, за целия им дом. Милост, Господи, за тия деца и Твоя народ. Господи, молим Те, Исусе, Сине, да видим за това дете Георги. Смили се за това детенце и цари тялото му. Господи, и цари душата му. Слава да Бога на името Ти. Благодарим Ти, Господи. Молим Ти, цари Симона. И отвори врата за работа на Симеон. Всички врати работи в този град.
са ти известни. Най-подходящата работа за Симеон. Ти, Господи, да му помогнеш. Една наша сестра на 16-ти влиза в болницата и тя се моли ние да я подкрепиме, но ние те молиме ти да я подкрепиш, ти да бъдеш с нея, ти да я паш и да й помагаш. Господи, укрепи здравето на брат Николай, сестрата Менушка, молиме те за техните дъщери, разчупи веригите на дявола в този дом. Пусти на свобода Кристина, молиме те, Господи, и Емилия, освободи ги и пусти ги на свобода. Молиме те, Господи, за Йордан, разбържи го, освободи ръцете, краката и езика му. Благослови целия му дом и род. Молиме те за Филип, разбържи го, освободи го, Господи, помилвай го. Сине Давидов, смили се за брат Дахил, бъди с него и неговия дом и род. Благославяй го, пази го по пътищата, където ходи. Милост за брат Панталей и за Темирушка, която е паднала, Господи, да няма никого увреждане в тялото й. Моля ти, цари духа душата й, благослови техния син Христо. Благодарим и ти за този дом. Господи, помилвай ги, благослови ги, пази ги. Молим те за сестра Цонка, за Иво и за нейните братя, и за нейната сестра, и жет, и племенници. Господи, помилвай целия този дом и род. Милост за брат Димчо и за брат му, който Красимир е във Виена, пази го, помагай му, пази го от лъже братя, лъже христи, атеисти, антихристи, пази го, Господи, и помагай на всички българи в Австрия. Молиме те за брат Христо, благослови него и децата му, и брат му, и целия му род. Молиме те, Господи, смили се за брат Иван и целия му дом и род. Господи, смили се за Георги и цели го, благослови го, помилвай го. Сине Давидов, молим те да докоснеш сестра Иоанна, да й цариш титовидната жлеза, да помилва сина и Кирил, да го укрепиш във вярата и да го водиш по пътя на истината, да върви по тесния път. Господи, опази го от изкушените и съблазните на младостта. Моля те и за малката Бойка, Господи, докосни я, помилвай я, промисли за работата, защити я. Молим те за Имела, за Царка, за Васка, Господи, помилвай ги, пази ги, помагай, Господи, слава Тебе. Молим те за Ценка, възстанови, Господи, равновесието там, каквото има проблеми, за Оремира, помилвай целия им дом и род. Сине Давидов, молим те за Емилия, за Радостинка и сирещите видните жлези, благослови дома им, благослови, Господи, сина им, на Емилия, благослови мъжа и привличай към себе си, пази, Господи, бъди техен страх, страш, винаги и навсякъде. Сега те молим и за Цоньо, върни го от пътя, по който върви, ако не ти е угоден. Върни го на Цоньо да се свести, да се опомни, като блудния син да дойде на себе си и да се замисли къде пътува, защото този свят ще го излъже със слава, с пари, с суета, ще го изложи и ще грабне душата му, да не бъде това сатона. Господи, върни го при себе си, слава да бъде името ти, милост, Господи, за брат Иво и за баща му, и цели баща му, и целия му дом, съпругата му, дъщеря му и целия ми дом и род. Моля ти за брат. Молим ти за брат Тодор Патриков, молим ти за неговата дъщеря, съвършенно и царени и съвършен мир в душата й. Господи, помилвай ни, слава Тебе, молим ти за тия, които пътуват
Да, за тия, които са пътуват по въздуха, по море, по пътищата, не допускай нито едно твое чадо да бъде докоснато от този демон на катастрофите. Опази чадата си по пътищата, мамри демоните на катастрофите по пътищата. Господи, предявителите си, да ги пасят и да им помагат. Сине Давидо, смили се, Господи, за твоя народ, молим и ти сега. Мини от глава на глава, от сърце на сърце, с Твоя дух и докусни ни и изцери ни, Господи. Молим и Те, изцеравай и премахвай главоболия, изцеравай очи, изцеравай уши, изцеравай носоглътки, изцеравай трахеи, изцеравай кръвопроводи, изцеравай панкреаси, изцеравай стомаси, изцеравай черни дробове, изцеравай талаци, изцеравай жлъчки, изцеравай бели дробове, изцеравай генитали, изцеравай бъбреци, изцеравай кости, изцеравай стави, изцеравай кожни заболявани. Господи, дигай ония, които ги е парализирал лукавия, да се изправят на нозете си и да проходят. Милости за Валентина, дигни я, освободи я, помогни да се смири, освободи от тоя дух, който я кара да се превъзнася, и това е пречина и царението. Сине Давидо, смили се над всички един от нас. И сега всички ние заедно желаем да ти се помолим и с молитвата, с която твой син ни е научил да се молим. И като се молим, да казваме: Отче наш, който си на небесата, да се святи името Твое, да дойде царството Твое, да бъде волята Твоя, както на небето, така и на земята. Хляба наш насъщни, дай го нам днес и прости ни дълговете наши, и както и ние прощаваме на нашите дължници, и не ни въвежда в изкушение, но избави нас от лукавия, защото е Твое царството и силата и славата по веки веков. Амин. Ляво, Велико Оковец, Вседържител, Творец на небето и земята, на всичко видимо и невидимо, и в един Господ Иисус Христос, Сина Божий, единородният, който е роден от Отца преди всички векове, светлина от светлина, Бог истинен от Бог истинен, роден, несътворен, един усъщен с Отца, и чрез когато всичко е станало, който заради нас човеците и заради нашето спасение слезе от небесата и се въплатил Дух Свети и Дева Мария и стана човек и бе разпнат за нас при Понтия Пилата и страда и бе погребан и възкръсна в третия ден според писанията и се възнесе на небесата и седи отясно на Отца и пак ще дойде със слава да съди живи и мъртви и царството му не ще има край. И от Духа Святого, Господа, животворящия, който от Отца изхожда, комуто се славяме и го славяме наравно с Отца и Сина, и който е говорил чрез пророците в една свята, вселенска и апостолска църква, изповядвам едно кръщение за опрощаване на греховете, чакам възкресението на мъртвите и живот в бъдещия век. Амин. Господи, смили се за Роси Ганева, предстои да влиза в операция, в болница, за изследвания.
Моля те апаратурата да покаже истината, да се установи точната диагноза. Подари, Господи, смирение, придай вяра, да застане смирена пред Теб, за да бъде и царена и възстановена. Амин. Защото я забравих, и тя се обади. Добре, може да седне. Имам едно предложение. Да. Толкова вече години, толкова събрания, на всички получаваме от брат Петър, се ползваме от молитвите му за наше благословение на нас и на наши близки. Сега, както сме събрани всички, някой, който има на сърце да вземе молитвата, ако не, да вземе думата, ако не. За брат Петър, от сърце, от сърцата на всички ни, да получи благословение за още дълго време да бъде с Господ. От сърце кажете благославяме се и край. Да си ме живи и здрав, братче. Завинаги. Да се нормализира храното. Всичко. Здраве и радостно. Амин. И в частните молитви да не пропускаме. Да, точно. Да се помолихме да румяваме. Казвай, брат. За Вероника, това детенце, виждам Вероник. Част от голяма лека кола, задната гума. И като че е настъпило нещо, леко растение е настъпило тази гума, но не виждам добре. Не е много ясно, но виждам ясно задната гума. Така, искам да ви кажа нещо. Имаше в Самоков едно момиче, което растеше, но не родилите напредваха, но то не растеше и си остана толкова високо и стана на 18 години. И тогава отидох от тях да поговоря с бащата и майката, ако не се лъжа от Райово, едно село там до Самоков. И молих се, и ми се даде в молитвата, че има пролята невинна кръв. И бащата каза, че неговия брат ли се е бил офицер и се е самоубил, извършил убийство, самоубил се. Но той мълчеше и направихме едно такова отричане за кой има кръвнина. И когато вече привършихме молитвата, каза, абе, трябва да кажа истината. Пътува, работех, вика, с един зил. Тали аз съм карал зил и те са малко, викат им, хвърчащите холандци. Много управлението им е такова, че изведнъж му те завъртат. Трябва здраво да държиш кормилото. И вика, карах с голяма скорост и минах през едно место, където имаше, вика, такива, имаше жив плет. Обаче карах през селото с голяма скорост. И изведнъж от тази градинка едно дете, 5 годишно, вика, тичаше и се удари в задната гума на камиона и загина. Сега дъщеря ми е на височината на това 5 годишно. Ние ето говорихме за кръвта тук и си мислим, те толкова хора загиват по фронтове, всичко се изисква. По фронтове, ама фронтове, не фронтове. Така че е възможно във рода на това момиче да има пролята невинна кръв от автомобилна катастрофа. Тя трябва да се изповяда, да се извада този грех и да се каже, Господи, прости ни, съжаляваме, покри всичко с твоята кръв, за да има резултат. Тя е на 7 години. Ама тя нищо не разбира, ама родителите. Не тя, родителите. Тя не е направила катастрофа. И за сестра Роси Ганова чувам тия думи. Диагнозата е духовна. На сестра Роси Ганева
диагнозата е духовна и аз вярвам, че е от Бога. Се прощавате, но аз ще взема малко. Така. За Валентина. Преди да дойда тук на църква, имах нещо, което не мога да кажа какво е, но чувам за нея името на руската космонавтка Валентина Терешкова. Не знам защо. Възможно ли тя да е кръстена на Валентина Терешкова? Трябва да видим каква година е била. Е летяла Валентина. Като баща е подполковник на държавна сигурност. Освен това виждам една дебела черна котка. Дебела обаче. Много дебела така. Кога е на котка? На помпана. За Васил. От вчера до днеска имам две видения и едно откровение. Сега първото видение е един ром. Кара една дървена каруца с малки колела, хванала и отдата на коня, обаче кара извън пътя и навсякъде е покрито с сняг. Това е първото. Там ли ступ в техния дом сега? А в такива моменти ние не се помолихме за утешението на брат му, майка му, баща му, сестра му. Но какво да ви кажа, няма промяна, не се променят. Все променят. Вярващи 30 години и си знаят, и може да разберете. Вярват в Бога и вярват на комунизма и няма да става. Не става. Не може да става. Второто е, че виждам един футболист, който играе матч на терена. На футболния терен. Но е с бяла униформа. Може по този начин след неговото преминаване да се спаси някоя душа. Да се спаси някоя душа, да се замисли. Защото Исус казва, ако житото зърно падне в земята, то си остава само. Ако умре, става много плод. Аз съм сигурен, че Васко беше целен. Защото той не можеше да говори, толкова зле беше. Заякна, започна да се крави, стана, започна да се обстърва, да ходи, дойде сила, когато говореща сила при нас. Но това е положението, хората имат своя воля и когато им се говори за тия неща, те не ги приемат. Бог е милостив, Бог е безкрайно милостив, Бог е безкрайно милостив, безкрайно, безкрайно, той ще го изцели, хоп. Възможно ли, когато човек е в кома? Моля? Човек, когато е в кома, моята свекърва като почина, моя мъж се му опрекваше. Ако не беше служена за тебе, макар че това приказки, и се му опрекваше за това. Обаче, като падна в кома, аз се гледах 3-4 месеца. Тя говори, че са умрели с всичко. Но последния ден тя отвори очи и каза, искам прошка спрямо тебе, не съм била права. Но има Господ, искам да се покая, водим я в молитва на покаяние. Може ли такъв човек, който докато е бил в кома, Бог да е работил с него и да е спасен? Може, ето мисля, че водим я в молитва на покаяние. Искаш ли ми прошка, че е била, да? Тя е изцерена. Той е спасена, може да не е изцерена. Аз това си викам думите, които тя изричаш, когато умря моя мъж, като вика да видиш. Фарисеите слагат вакта. Гучете ти са. Времена, тежки, заносени върху човечите градове. Трябва да е член на Апелицатния съюз, трябва да е еди какъв си, трябва да е еди какво. А Господ каза, трябва да повярва. Трябва да повярва, каже, прости ми греховете. Тя се покаи, обаче само когато почина моя мъж, тя викаше, нека да видиш какво е хубаво да загуби единственото дете. Може ли кръвта на бабата на моята дъщеря да остане от проклятие върху нея? Отричате се. А, добре. Ама това ви казвам. Ако знаете, че ни хипотезирате такова нещо, отричам се, Господи. Ако баща ми, майка ми, защото Стария Завет, ако те прокълне майката или баща ти, край. Нема спасени. Тук обаче има спасени. Исус стана проклет заради нас.
Той поети е тъй. Да ви кълне целият свят, ако Господ ни благославя, няма проблем. За Веселина и за Ваня, които са Добрич, виждам един мъж, който стои в лодка, в голям водоем. Обаче водоема е със зеленясала вода. И после за изцерение. Всъщност значи. Пак за тях ставаше въпрос. Виждаме на факла. Да се отвърнат силите, да бъдат защитени от силите на тъмнината. И виждаме на факла. За тях двете. Движение. А вие колко време сте били преди Мария Видина там? Миналата година, значи от 94-та година до миналата година. От 94-та, а в началото, когато ние започнахме, моя мъж като се разболя, той повярва и така, и той не вярваше в това, но Бог направи така, че да повярва и каза, видях. Аз видях. Той казваше, как детето ми умря, баща ми умря, забава го нямаше, те едвам се спасиха. Никакъв Господ няма. Обаче дойдоха, говориха му там от тази църква, в която съм аз, и той един ден се връща ми казва, и лада ще ми бъде, какво става, аз видях, има Господ, ти разбираш, има Господ, не знам какво е. И да, той каза, аз отивам от този свят, но аз отивам при Господ, грижи за детето, не забрави, че има Господ. И той се спаси. Баща ми, майка ми, благодаря на Бога, не съм влизал подробности. Но отидах там и след това вече като беше една голяма църква, но казаха, че е голяма да се раздели на две, защото нямам помещение. И ние отидахме не при Митко, ами при Мария, защото нали сме аз и Ваня, тя на 4 години беше. Към Мария. Да, защото жени, нали при жени отидахме. Така, добре. Това е златото, зеленясало вода. Тя държи едно плато и ви каза, нема да ходите 50-та, нема да ходите там и вие седите в това плато. Трябва. Рибите искат въздух. Въздух се получава от движението на водата. Не знам дали знаете. Да. От движението на водата се получава въздух и оттам рибите дишат. Ако се застои, избират. Жабите живеят, защото те се качат на някаква хлапка, давали някаква и се напълни с въздух на диши църва, рибите избират. Като знаем, че християните сме сравнявани с рибите, не оставайте в такова зелена целопла. Ние сме излязли от там, какво да направим? Сега сте излязли, ама ето това зелена целоплато е дало поражение върху вас. Вие сте изплеснали. Примерно, отивам аз, нали, живея там в една ера, да речем, 20 години и на следващия ден, аз излизам от тук и Господ ми е задължен да ме изцери. Ама оттам са дошли вашите поражения, оттам са дошли проклетии. Вие сте разпредни проклетии, защото миналата седмица някой дали Панчо или друг някой каза за сестра Веселина от Добрич. Друго учение. А това друго учение е в Галатяните. Който ви проказва нещо по-друго, анатема. Попадаме под анатема и казваме, чакай, ние сега не сме знаели. Еми, защо не сме знаели? Защо не сме питали? Защо сме неимни? Да вярваме на всеки лъжи пророк. Не те обвинявам. Искам да ме разбере, че това се е натрупало върху вас. От тук какво може да бъде? Вие го опитахте. И катастрофата, и другите, и децата, и всичко. Тия проклети идват от това лъжливо учение. И спасявайте се, отричате се и трябва да се отречете, да кажете, Господи, аз толкова години съм слушал тая лъжлива пастирка. Забранено е на жена да бъде пастирка. Изберете го. 5-10 места го има в Новия Завет. Забранявам на жена да получава в църква. Жените в църквите да мълчат. Това е заповед от Господ. И той, къде казва, към корисели. И ако някой от вас има
Божия дух или е пророк, той ще разбере, че това, което пиша, е заповед от Бога. И тия заповеди от Господа, тая битва и другите пастирки нарушават и товарат хората. И тия хора отидат под проклятие. Не, че имам нещо против нея, макар че тя не може да бъде пастирка, защото два пъти се е развеждала и е излъгала мъжа си да се върне, да отида в Америка. Знаеш ли какво стана? Когато говорихме с вас, мъжа и беше при мен. Без да знам, и някой телефона ми е на... Микрофон. Кажи го. Микрофон. И той чу. И вие казвате при Мария Битова и той като стоп, Мария Битова е жена. Кой го направи? Той да дойде в същия момент при мен. Един път се разведохме. Примолим се да се събереме, защото иска да отиде в Америка да учи за пастирка. Обаче американците върнали и казали, не може разведени пастирки. Тук не приемаме. И тя, моля ти се, заради сина, оженихме се. И тя отиде, завърши там, какви курсове, завърши да ви брейски, върша се, стана пастирка, отива масло по целия град, да си взема някакъв документ. И казва, да не пиша някакъв молба там. И там трябва да се попълни семейно положение, който се жени. Обаче тя го проверя, о, не, господине, вие сте разведени. Но това беше преди викът и служени. Не, пак се разведе. Втори път. Какво е направила? Без закони сама е платила на съдиите да ги разведат. Без той да знае. Той пътува по чужбина и се върши да разведе. Какво е това? Не сме го знаели. Ама не сте го знаели, ама питайте бе хора. Питайте. Четете това Слово Божие. Четете тази Библия. Църквата беше 200 човека, мога ли, нали всеки пита, че там отива. Е, тази факла е точно това, четете истинското Божие Слово. Така, връщате се, отричате се, никакви контакти с нея, защото падне. А Господ казва такива, да не яде заедно с тях и да не ги поздравявате, да ги поздравявате. Да я поздравявам. Аз ще те срещне, да, от такова заминай се. Не мога да ти поздравя, ти си фалшия пастор. Твърдо, твърдостта си ще придобиеш. Тя много нарани моята дъщеря, като беше, тя прибеждаше, всичко правеше в това много добре, като дойде и направо на анатема, като как ми ще напускаме, тя направо на анатемоса. Направо, защо напускаме? Да, анатема няма да мине, защото Бог ще ви благослови, защото ами... напускате лъжата и се присъединявате към истина. Сега сме в отворено, не бе разкошно. Едно къс се чувства, пееш. Минахме го. За Вероника. Както каза ти, изповед по мирния договор, родителите му разправят. За Симеон, който е безработен, търси работа. Виждам да кара такова малко градинско тракторче. Има такива тракторче. Те го предложи. Кара тракторче, градинско нещо, някаква градина. Може да има такива длъжности към общината, които поддържат паркове, градини, такива неща. Той два професори. Не знаеш. Казвай какво. За Кристина и Емилия, шизофрения. Костенурка нинджа. Костенурка ти е рисуване се филма. Костенурките са нечисти. Нечисти духове са това. За Теменушка я виждам облечена в бяла престилка. Еми такава е, като е на работа. За Йоана, за щитовидната жлеза. Върху жлезата има сложено златно кръстче. Какво има сложено? Има златно кръстче върху жлезата. Така. Които искат да си излизат, защото времето са много трудни. Така, които чакай, ще ви изкарвам. Нали, има ли ще пътуват? Да. Така, за Соня.
Антонио, виждам един войник в маскировъчна униформа, само че някъде из пущинатите върви, изморен, мръсен, отпаднал такъв на никъде. Най-после да си войник Христов, макар че да се е запутал там в красотите на този свят. Когато се моли за запазването на хората от демонично присъствие, демона на катастрофите по-скоро, свещеник, облечен в черно расо и черно кръвяко и отпред Патрахил ли се казваш това? Отпред Патрахил. Отпред по пътищата трябва да посещават църквите и да се молят просто да ги пазят. За изцеление от различни видове болести. Бият камбани. Господ призовава народът да дойде на църква, да ходи на църква, да бъде освободен от болка. Добче наш, виждам заяк като ракетите си изстрелват една по една. За символа на вярата чувам топовни салюти. За Роси Ганева да не се страхува. Да се страхуват и следвали. Има ли друго? Да. Свидетелство по време на причането, понеже при това 2-3 дни ми се запушва носа, ама не е от секрета, а от напъпване. Да. Не мога да пишем през него. Не. И сега в началото, още докато си говорихме, имаше такъв продължаващ проблем. По време на отричането се освободи, дишам, свободна сам. Ето го, това отричане дава резултат. Кажи стара. Аз искам да благодаря, точно преди да влезем в църквата, на мъжа ми се топи сокче и тук в промаркет аз не виждам, че има стъпало. И понеже бързаме да не закъснея, с един силен плонж, при който цялото тяло нападнах на плочките, коленете, левия влезе ми се усука, просто усетих как кръста ми се усука. И сега по време на молитвата една топлина премина цялата болка, черния дроб, страхотна болка, чувствах, че ми се е щупило реброто. Че ми се е забило, да, тук в черния дроб. Благодаря на Бога, една топлина и вече се изправих. Слава на Бога! А тук всичко ми топтеше. Отпред на контузията, от гърдите до глезена. Страхотни болки по цялото тяло. Благодаря на Бога! Слава на Бога! Молитва си за едно момиче, дето е болно от левкемия. На 7 години. Виждам кучета като в пряк, дето дърпа чините там на 7. Три кучета виждам, но не виждам шината, но знам, че са в пряк, защото тичат едно до друго така, нали? Едно напред, едно назад. Това е за детето. За брат Йордан се сещам във водата. И виждам горе някаква сянка и само опашката, но не е на риба опашката. На нещо друго животно, което не го приличам като някакво животно, не можа да го видя. Но му видях опашката така бавно плува. За сина на... За Кирил. За Кирил. Една праскалка, дето, нали, имат зелени площи, слагат едни такива, дето се въртат и оросяват тревата. Та така пръскалка беше за Кирил. Пръскаше ли вода? Пръскаше вода, да. И, нали, върти си. За сестрата Менушка, като, нали, предложи Панчо, виждам я нея,
Нещо се караше на некой, не виждам на кой, но така, нали, така, караше се на некой, не знам. Повече не има да се кара. Кой е на скока? Да се помолим, ако некто наследство на история, ние се молим. Ама, пак дали да... Друг има ли? Нещо, видение от червени. Сега ще ви помоля за това да има помазане, защото за късахме ни отиваме при Валентина. Господи, моля ви се за Теодор. Ако имате една упражнение, дявол, моля се да я разчупиш и да я освободиш. Амин. Ако някой е изговорил клетва против това дете, моля се да бъде унищожена клетвата и то да бъде благословено, защото ние го благославяме. Моля те и моля се от тебе, Господи, ти си го дал. Ние вярваме, че ти ще го пазиш и ще му дадеш дълъг живот и ще се живее по дълбока старост. Амин. Господи, пази го, помаги му. Моля те за съвършено царение. Амин.